Ah, mas Baba. tensão. Baba Shadow, я запукаши на камерата. Брат, мя защо на прабългарин така в профил. Здравейте, аз съм... Монстре! Давай. Здравейте, аз съм ShadowHex. Здравейте, аз съм ShadowHex и днес. Здравейте, аз съм ShadowHex, мен е Монстра и добре дошли в днешният клип на реакции. Преди да започвам, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZONBG и ARDES. А както казахме в миналият епизод, ще изтеглим трима от вас, на които ще прочетем коментарите. Та, ето ги победителите. Ставаше дума за проблемите на високите хора. Ами Шадоле, гаджето ми е три глави по-ниска от мен и когато я прегръщам, трябва да падам на колене. Ами брато, какво да се прави? Надявам се да порасне, не знам. Ти, Монстре, какво ще кажеш по случая? Ми, дай ми номера на гаджето си, може да Добре, добре. Човек номер две. Натиках се в малки къси гащи, напедох се и се скъсаха почти на две пред много хора. Такава случка и аз имах. За мой късмет обаче не се скъсаха целите. И човек номер три. Полелея вкъщи ми е до носа. Или имате нисък таван, или ти си 2 метра, не знам. Аз мисля, че разбрах къде живее. Къде? Спомняш ли си от миналия клип, онази ниска, ози нисък блок с ниските стълби? Аха. Мисля, че той е в този блок. Можем, можем. Често казано, полелеят е на около 2 глави над мен, когато се изправя, даже може би и повече. При това, че той е доста увиснал. Така че не знам. Мой е увиснал с 2 глави под тавана и ми е на 5 глави над мен. Ти си нисък. Я изсъхни, аз съм колкото тебе. 5 глави за нас двамата е еднакво, така че шът. И така, както сте видяли от заглавието на днешният клип, ще реагираме на проблемите на ниските хора. Общо взето на Shadow и на мен. Аз не съм нисък! Да, нисък си. Колко... Еднакви сме на височина. Ти си съвсем една малка идейка по-висок от мен. Не ми се прави. Съсей толкова някъде. Абе, къде толкова извади, бе? Ей, стисни го на половина. Не, не. Ааа, какво не иска да си признае. Сакът си с по-малко коса, даже още по-нисък ще си. Ще си я пусна отново. Специално. Еми, хубаво, аз па съм си я пуснал в момента, което означава, че ще сме еднакви. Добре, добре. Така че шут. Проблемът с басейните. Като малък ходех на пръсти, защото ме беше страх, че ще се удавя, тъй като аз не мога да плувам. И водата като ми е до носа и аз... Ей така. А ти в момента май си го имаш този проблем. Аз мога да плувам за разлика от теб. Само аз ти не мога да плувам. Ужас. Хора, ако искате някога да се отървете от Васил, просто го хвърлете в някое море или океан и няма да може да излезе. А, не, аз ще си взема пояс. Дами и господа, може да видите монстра в естествената му среда, само дето е женски вариант. На мен лично, май два пъти така ми се е случвало да ме оставят по-назад. И аз съм някакво... Вижте ме! И аз съм тук! Ужас! И това момиче... По същия начин, максимално нагоре изпънала глава и едва му се забелязва гурпичката. Това мисля, че е пералня и това момиче е тръгнало да вади дрехите от пералнята или по-скоро сушилня, не знам, едно от двете. И се е завряла цялата. Това е наистина болезнено. В смисъл, даже аз не съм толкова нисък. Тук според мен по-добрият вариант щеш да е с една въдица да ги вади. Не знам. Каквото и да е било вътре, по-лесно щеше да е така. Ау, не. Когато те използват за подлакътник, майко мила. Се, човек, се да гледам теб и Ателтрит. Да, той спокойно Добре. Може да се облегне върху мен. Добре, това е може би най-често срещаният проблем, когато някое момиче не стига до определен рафт и се налага да се катери. В случая се е качила на кухнята, за да стигне до най-високия рафт. Мале, мале. Често казано, дори и аз не мога да стигна до там и ми се налага да си слагам стол, защото наистина си е височко.
В моята кухня е горе-долу същото и като бях по-малък трябваше да правя абсолютно същите маймунщини, за да взимам захарта за баба ми. Да, а защо? Е, това винаги съм се чудил. Защо нещо, което се използва често, го слагат винаги най-високо или... За да не, за да не може баба ми да го стига. Нарочно. И да карат тебе, да. Другото, което е, и в магазините правят така, има някои щандове, които са твърде високи и как се очертава хората, които пазаруват да си ги вземат? Виж са, те слагат ефтините неща на високо, за да не могат, като са на промоция, пенсионерите да ги стигат и да взимат по-скъпо. За да може после, като изтече промоцията, тогава да ги купуват, так? Да. Гадини. Окей, тази рокля е колкото момичето. Представиш ли си колко е ниска тази? Другата едва достига до закачалките, а пък на третата снимка виждаме, че краката ѝ висят, което е яко. Мисля, че така дори е по-удобно. Не, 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 аз с отличен опит ти казвам, не е по-удобно. До сега не съм имал такива проблеми, така че по-нисък си, това е доказателство. На мене, между другото, ми се случва най-често да съм като тази по средата. Да не стигаш до закачалките? Мхм. Добре. Хващам, трябва да хвана бузата, отдолу просто да мандърсъл, за да се откача. Добре, добре. Това ми хареса. Тази е по-ниска от огледалото на колата? Тази е 1,30 метър и 20, може би даже. Там някъде. Но поне може да си минава спокойно, представяш ли си? В смисъл, тази кола по принцип си е висока, в сравнение с другата може да видите. Доста по-висока е, но все пак, не мисля, че нормален човек би застанал под огледалото така. Човек, аз ти казвам, тази може да направи лимбо под този пикап. Може, ще стане световен шампион. Човек, точно така се чувствам, като се возя. Дори когато се пуснеш седника и все още ти свети, човек. Отвратително е. Ето затова е хубаво да имате цяло огледало, където може да си видите целите. А не само за от главата нагоре, защото някои хора не са чак толкова високи. И само челото и се вижда, човек. Човек, това... Значи, преди 3 години бях по същия начин. Трябваше да се качвам на ваната отстрани да стъпвам, за да мога да се оглеждам на огледалото. Аз пък никога не съм се опитвал да се огледам в банята. Винаги си отивах пред голямото огледало в коридора и там се оглеждах. Когато е зима, това може обаче да ви е бонус. Обличате якито и то ви закрива целите. Вау! И на крака, и на ръце, и на всичко ще ви е топличко. Това може и лоша шега да изиграе, защото не виждам как ще преминава през снега. Ми... не знам. Но по този начин може и лесно да се спънеш. Общо взето има си плюс и има си минус. Ако седиш на спирката е плюс, ако се предвижваш пеша е минус. Монстре, когато тръгнеш да караш шофьорски курсове, не знам какво ще правиш. Трябва... Брасе... Къде карам? Какво се случва? Так ти казвам. Еднакви сме на височина. И между другото баща ми е малко... В смисъл... Не е много по-висок от мен. Сядам му по неговия начин, както е седнал. Едвам виждам над вулана, даже не виждам. Не знам. После защо стават катастрофите в България, човек? Не, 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 ти няма да караш кола, няма да ти позволя. Ами ще си приближа седалката и ще викат какъв е той идиот се гушно вулана, ама аз друг дяче как ще карам? Не знам, няма да караш. Взимаш си от тротинетките на токи с тях ще си. Абе, тя... Понякога е добре да имате и приятел под ръка, защото когато си харесате нещо навън, виждате как може много лесно да ви помогне, но това може да завърши много зле. Те и двете са ниски, човек. Еми, двама ниски си помагат, какво лошо има в това? И най-тъжното, че като са двете една върху друга, тогава стават колкото един човек. Да. Е, чак такива проблеми аз не съм имал да не мога да се кача на леглото си. Ама погледни, човек, какъв е той матрак! Еха! Не знам, брат, аз такова легло не съм виждал. Моето е сигурно една 20-та от това. Не знам, ама и моето е много нисичко, пък... Какви ли хора спят на това легло? Ето го и това, което ви говорих за магазините. Трябва да се покатерите по рафтовете, за да си вземете нещо, което искате. И накрая може да стане така, че да обърнете всичко. И става някакъв кошмар просто.
Хора, повярвайте на Васил, той говори от личен опит. Никога не съм имал такива проблеми. Ами, ти си колкото тази висок, така че шут. Всъщност сетих се за една случка, където трябваше да се кача върху раменете на един приятел, за да си взема нещо от последния рафт, защото беше твърде високо. Хора, както преди, така и сега, трима от вас следващия път ще бъдат изтеглени, като този път искам да разкажете случките, в които сте се чувствали ниски и не сте успяли да направите нещо. Така че отивайте долу в коментарите и пишете. А ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстра може да откриете долу в описанието и бай-бай!